Здравейте, уважаеми телевизионни зрители, здравейте, приятели! Поредна очаквана среща, белязана от 25-то издание на Международния филмов фестивал «Любовта е лудост», златния фонд на българското кино. Неповторимите срещи с нашите живи класици на българското кино, добри и неповторими актьори. Днес с удоволствие ще разговарям с академик Людмил Стайков. Този кинорежисьор, който успя да предизвика с лентата си време разделно, класиране на лентата на първо място в стоте избрани от поредицата «Лачни дубовки» на българското кино. Защото обичаме този филм, уважаваме този творец, нека посрещам академик Людмил Стайков. Той е първо към нашите въпроси, първо към нашите благодарност. Браво! Не знам какво отново да бъдете преследители, които обичайки филма, дочакват се нови и нови неща от натрупаните пластове през времето. И вие с какво ще обяснявате, че този филм «Време разделно» отново проби класацията и отново на първо място? Имате ли обяснение вие? Да. Ми харесват го хората и гласуват за него. Публиката го избира, избира го за втори път, в продължение на около 5 години, два пъти има класиране на българските филми и той се явява любимеца на зрителите. Разбира се, това не може да не ме прави щастлив, защото по-голяма оценка от зрителите е трудно, да, трудно може да се говори за по-голяма оценка и по-вълнуваща оценка, отколкото зрител. А имаш ли някаква предварителна съпротива дали да правите този филм като режисьор или не? Доколко ви позволи Антон Долчев да се разпострете върху сюжета и да правите каквото си искате в две серии? Съпротива никаква. Не, защото винаги съм мечтал тази творба, любима на българските читатели, една от най-значимите творби на българската литература, да бъде пресъздадена на екрана и това беше мое желание. Ако някой беше изпреварил? Ами, ако ме беше изпреварил, щеше да бъде почти невъзможно, защото продукцията е трудна и човек да се реши, след като тя вече е направена за втори път да се повтори, това е почти невъзможно. А трудно ли избрахте актьорите, които се наложиха моментално поколение българи като изключителни артисти? Да, това е една плеяда от най-талантливите български актьори, които участват. Те направиха, мога да кажа, разтърсващи роли. Тези актьори ги видях на световните екрани, между филми с най-големите имена на световното кино и те стояха не само равностойно, но в някои отношения просто впечатляваха публиката по един начин, който трудно може да се предаде с думи. Срещал съм ги на екрана с панорами на филми от световна величина и нашите актьори стояха в сравнителното гледане с много голямо достоинство и с много внушителна изява спрямо своите колеги от други страни на света. А как коментирате успеха на тази българска лента на толкова много фестивали и срещи с разноязична публика? Промяват ли точно проблема за това време разделно по тази разбурена България, белязана от османлиите? Световната публика успя да разкодира много от кодовете, които се съдържат в този филм. В този филм са заложени не само регионалните проблеми от исторически план на българското минало, но тук са заложени много въпроси, свързани с екзистенциални проблеми, които са понятни на хората. Това е един филм, който се занимава с проблема за фанатизма. Всичките му измерения – политически, идеологически, религиозен фанатизъм. Нещо, което знаете, че нашето съвремие е болно с тази проблематика и ние се срещаме ежедневно с него. Така че филма
пред очите ми започва да звучи дори по-съвременно, отколкото периода, в който той беше направен. Освен това, в този филм се говори за човешкото достоинство. Поставя се въпроса за компромиса в човешкото развитие. До каква степен, къде е червената линия на компромиса? Кое е силното и кое е първостепенното? Смисъла на живота. В този филм се разглеждат много екзистенциални проблеми, както казах, които засягат хората по света. И силата му на филма е, че той не е една измислица, а е на базата на една драма в историческата ни съдба. Вие казахте компромиси, а вие лично като творец, позволихте ли си компромис в този филм? Спестихте ли някоя истина, съзнателно, за да не прозвучи така брутално? В този филм мога да кажа, че прибавих много истини, които именно станаха основание за контакта на много хора по света с този филм. Разглеждам корените, съдбата на хора, загубили своя корен, своята основа. Ако погледнем в този филм, елементарно се разглежда българи и турци, но на практика, така же, негативният, отрицателният герой Йосиф Сърчеджиев е българин. Да. А един от най-положителните герои в този филм е турчин. Това е Васил Михайлов, Сулейман Ага, който умира, защитавайки някакви принципи, каузи на справедливост, на законност. Така че тук са разместени елементарните пластове, които ограничават вношението на филма и разширяват историята. Да. А съзнателно ли търсихте за компенсация неповторимата българска природа, както да компенсира това насилие, това издевателство, тези жестокости? Природата въздейства великолепно. Ние трябва да се върнем в това отношение към романа, където именно природата при Антон Дончев е удовлетворена и именно представлява част от действащите лица, и то такъв фон, който не може да се пренебрегне. И затова във филма съвсем основателно българската природа е част от мощта, от драмата, от трагедията, защото тя в своите пазби е и прибрала, и скрила, и запазила много от това, което е най-скъпо за нас. Ще си позволя да направя една кратка разходка пред зрителите съзнателно. Може би, защото не знаете, или пък ако знаете, аз ще им припомня. Вие започвате кариерата си като актьор. Актьор и изведнъж ставате и режисьор, и то някъде да е в Бургаски театър. И когато се връщате в столицата и играете в някои от столичните театри, ви посягате и на филмова талента и става един невероятен прецедент. Правите обич и печелите златната награда на Московския кинофестивал. И то за се най-великолепен актьорски трой. Невена Коконова, Стефан Данилов, Виолета Донева. Кое определи този ваш невероятен филмов штурм и успех за тези години? Вие да преборите толкова много лети в Москва и да се върнете със златна награда. А това ви първият съзнателен игрален филм? Не, пред аз бях много щастлив от тази оценка, която се даде, защото беше за времето, а и за... И до днес се остава едно от най-високите отличия, които са получавали български филми. Това беше златната награда наистина на Московския фестивал и тя беше поделена заедно с големият американски режисьор Стенли Крамер. Режисьора, който направи Нюрнбергския процес, едно световно име, носител на няколко Оскара. Наградата беше поделена между двамата. Аз с първия си филм, а той за цялото си творчество. Това беше жури, в което участваше Иро Куросава, Рене Клеман, Сергей Бондарчук беше председател, авторката Лингрен на Пипи Малко Чорапче. Това беше едно жури с много голям авторитет, което присъди единодушно тази награда за българското кино. И това беше един много сериозен знак за възможностите, които крие българската кинематография. Как се стигна до този филм? Не искаше никой да прави този роман,
Той е един роман, неизвестен, защото не е популярен. Общо се казва, така и се казва и книгата. И защото известните режисьори, никой не се ангажира с него, а той беше предложен за работа в кинематографията, стигна до мен, като за дебют. Аз го взех веднага, защото ми се откри възможност да влезе в киното. Аз мечтая това. Даже за това бях и дълго време в телевизия. И веднага ли открихте тези трима актьори, на които поверихте главните роли? Тези трима актьори не съм се колебал много. Не съм се колебал. Те просто бяха вече известни, бяха играли в други филми. Там нямах големи рискове, защото са познати актьори. Да, но вие за първи път ги събирате в една лента и имаше невероятна химия между тях. Това е вярно. Но това е едно от задълженията и качеството на режисурата, да може да се ориентира верно и да направи верно разпределение. Рисковите съм ги поемал по-нататък, кога правих Аспарух и съм взимал за главната роля човек, който никога не беше играл още в киното, а в време разделно Манол е на практика непрофесионален актьор, също едно от централните роли. Иван Кръстев. И там въпросът беше съдмоносен, защото неудача в ролята на Аспарух или при Манол беше катастрофа и за целия филм. Но имах сигурността, че те ще се справят, те направиха блестящи роли. Вие сте разчитали на интуиция или на натрупани познания на човешките ви пластове, които ви позволяват да слагате точна диагноза на хората, с които работите? Сигурно и двете неща. Има и интуиция, но има и размисъл, съобразяване и представа как би се развил даденият актьор в образа. Добре, след като апетит идва с ядене, а ви правите главоломна кариера, дори само тия три заглавия стигат. Обича, хайде спорки време разделно. Не ви ли скушаваше друго ниво? Посока Холивуд, посока Франция, посока Италия. Не бяхте ли подложени на изкушение да правите техни продукции? Да имате възможност да работите с други световни имена? Аз съм имал предложения, които не съм приемал, поради това, че сценариите носиха много вид комерциален характер и бяха много под равнището на филмите, които съм правил и драматургията, която съм имал за тези филми. И по тази причина не исках да правя в малки размери това, което съм правил по-големи мащаби. Добре, говорим за златния период на българското кино, когато фестивалът Златната роза препълваше зала Конгресна на Двореца на културата и спорта. И прожекцията от 2, 4, 6, 8 часа бяха пълни, даже имаше правостоящи. Години наред страда българското кино, почти не се появяваха ленти, леко се появяват, те са 2-3. След това се появиха някакви много интересни експерименти за сметка на публиката, тя не хареса тези филми. Сега се усеща едно такова уж разбумване, но не съм убеден в това, защото пак попадам на, не само аз и зрителите, на поредни експерименти на леко самозабравили с режисьори и така нататък. Затова да ви попитам, как коментирате днешното ниво на българското кино вие от вашият академичен професионализъм? От това, че вие преподавате в момента толкова години и подготвяте кадри за игралното кино. Как коментирате днешното българско кино и днешните таланти? Аз смятам, че голямата драма на българското кино е, че не може да се среща с зрителите. В чужбина нашите филми, особено на младите творци, печелят невероятни успехи. Достатъчно е да спомена някои заглавия, като творбите на Петър Вълчанов и Грозева, които имат по 30-35 международни отличия. Много добре се представяха творбите на Зорница София, на Илян Джевелеков, на Чучков. Ние имаме много добри млади режисьори, които правят филми на световно равнище. Много добри филми. И те са оценявани по света. Но ние нямаме условията за да бъдат, да се осъществи срещата с българската публика. Киносалоните, както знаете, са ангажирани от чуждестранните филми.
Рекламата, която също има голямо значение, средствата за нея не достигат за българския филм, за да стане популярен. И много от така списанията, които биха представлявали един начин за създаване иерархия на стойностите в киното, не са популярни. И по тази причина публиката не може да се ориентира от огромното количество заглавия, кой е филмът, който има стойност, за да му отдели от вниманието си. Да не говорим, че са забързани хората, че има много проблеми в битово отношение, в социално отношение, имат много грижи, трябва да решават насъщни проблеми. Това също се отразява до голяма степен. Да. А не ли жестоко, че от две трети от лентите, които ни занимават, доминира агресията? Бъдеще нали, между млади хора, странното поколение и възрастни. Агресия, агресия и насилие. Това ли бележи развитието на българското, не на световното кино? И има ли някакъв изход от тази ситуация? Киното може ли да променя поведението? Или да поощрява? Агресията изобилства в новините. Агресията изобилства в ежедневието. Агресията изобилства в вестниците. Агресията изобилства около нас. Какво да направи киното в тази обстановка? Киното до голяма степен се занимава със света, който е около нас. Аз мисля, че филмите могат да достигнат до съзнанието на отделния човек, да променят човека. Не знае дали може да промени света един филм. Но отделните хора откриват много потенциални свои неподозирани качества от емоционален и друг характер, когато се срещат с силен убедителен филм и с герои, които могат да развълнуват. Искам да си позволи такива въпроси. Критиката отдавна се произнесла за вас. Но вие във вашите очи, как определите себе си като творец? Вие, във вашите очи, какъв режисьор сте? Ами не съм се замислил и не мога да отговоря на този въпрос, защото ми се вижда труден за импровизационен отговор. Не съм се замислил, просто... Да, но продължавам да питам все ли съм посока. Не съм се самоанализирал. Аз съм бил отворен към това, което правя. Към да, но видим едно вътрешно огледало за вътрешно виждане и човек ти казва, да, тук съм добър. Или мога да бъда по-добър. Честен съм. Трябва да си признае, че съм изпитвал нали, удовлетворение, когато съм виждал как реагира публиката в света на наши филми. Не мога да не бъда щастлив, че филмът, който тази вечер ще видите, беше избран от Япония и показан в рамките на японския фестивал в една селекция, която се наричаше 11 най-добри филми на годината в света. Този филм беше време разделен. Този филм беше между филми на току-що получили Оскар, на Брайан Де Палма, на Ридли Скотт, с участието на Депардьо, филм с участието на Изабела Джани, с най-големи имена и Монтан. Там имаше 11 филма. В Кан, в един особен поглед, както знаете, за първи път тази година, след близо 20 колко години от 90-та година, това са 27 години, се явява отново български филм. 27 години последният филм, който беше в официалната селекция на Кан, беше време разделно, избран от 3000 филма на целия свят. Тези обстоятелства говориха за качества, защото в онзи период не беше толкова лесно от социалистическа държава да се изтъква филм. Тъй като правилото беше, че не може да се създаде изкуство в една тоталитарна система. И въпреки това явно е пробивал филм и е доминирал тези с някакви качества. Това ми е донесло невероятна удовлетвореност и щастие. Това е само част фрагмент, за който ви разказвам, защото съм бил на сцената, на която се е качвала Аня Пенчева, Васил Михайлов и съм виждал огромната зала препълнена по какъв начин посреща българските актьори и по какъв начин реагира на филма. Красиво и мъдро побелял,
От вас много хора черпат енергия, познания, но вие продължавате да работите с млади хора. Какво взимате вие от тях? Зареждате ли с нещо? Най-напред ме държат непрекъснато в тонус, защото те вече са много информирани, много знаят, много лесно се срещат с филмите, които искат. Преди това, за да се види един филм, трябва да се донесат 10 кутии, които тежат доста много, да има киномашина и така нататък, за да се види. Сега те ги имат всичките филми и всеки зрител може да ги види, щом пожелая, по различен път. Така че те са много информирани, много знаят и те държат на щрек, защото трябва да си на равнище и да бъдеш полезен при тази ситуация на хората, с които общуваш. Това, което обаче ми е най-така скъпо, че имам индивидуален подход към отделните. Не е някаква система, която се опитвам да наложа в хората, с които общувам. А как ще обръщат към вас студентите? Студенти се обичат професори, главно така, професори. А работят ли върху някой нов филм, който да ни изненада? Аз работя с студентските филми. Студентите, които завършват филмова и телевизионна режисура, обикновено дипломантите се занимавам с тях. Това значи с сценариите, които те предлагат, с възможността те да се усъвършенстват, да дискутираме върху тях. Така че там имам достатъчно ангажимент и всеотдайно съм се включил в тази своя дейност. Сега знам, че не сте подготвен, но за финал ми трябва едно ваше изригване, една ваша мисъл, една ваша реплика. Какво бих могъл да ви кажа, освен това, че за мен огромна стойност има отношението на публиката към киното, тъй като киното без публика представлява само едно сухо заглавие в статистиката. Филмът е създаден, за да бъде гледан. И той е създаден, за да има контакт с хората. Аз съм изпитвал голямо удовлетворение от обстоятелството, че контактът ми с публиката е бил винаги добър. Аз съм уважавал публиката, отнасял съм се с респект към нея и съм усещал, че тя има сетива понякога по-чувствителни, отколкото на някои специалисти в проникването, същността и в пластовете на едно филмово произведение. Затова съм много благодарен на публиката, защото тя ми отвръщала със същата симпатия и разбиране, с което аз съм се отнасял към нея. Като казвам, че имам такова отношение към публиката, веднага искам да го обясня. Аз не съм правил компромис по отношение на това, което съм искал да кажа, за да се хареса на публиката. Усилието ми е било това, което съм искал да кажа, да го направя понятно и то да достигне до публиката, да я развълнува и да остане нещо в нея. Ето и Иванското доказателство. Време раздално. Благодаря ви, че бяхме заедно.